Но 10 стих казва, това е Исаия 54 глава, защото ако е да изчезнат планините, слушайте внимателно, това е обещание от Господа, и да се поместят хълмовете, пак моята благост няма да се оттегли от тебе и заветът ми на мир няма да се помести, казва Господ, който ти показва милост. От мен зависи. Ако се дори и да случат следните неща, природни катаклизми, представете си Стара планина да изчезне, Хималаите да изчезнат, дори и това да стане. Някога ставало ли е? Никога не е ставало. Дори и това да стане. Да се изчезнат планините и се преместят хълмовете, пак дори и това да стане. Ти не чуваш ли? Аз съм Бог и ти казвам. Аз не се променям. Моята благост няма да се оттегли от тебе и заветът ми на мир няма да се помести, и казва Господ, който ти показва милост.